Ето вижте, аз съм на 45, тата е на 10 години слабак. Ще е на 20. Значи има ли един опит? Да, може... Някой че да, само един опит. Така че... Аз ще сега най-много аз чих няколко хикчета. 3 хикчета, защото сега съм прави само 3. Аз малко излага, защото съм шумичета, ама казвам, с хикчета. Моля още един опит. Не, Кияне, добре, сега ти снимай, сега ти ме снимай. Снимай ме. Внимавай да не се разгаши. Имаш ли? Да. Не вижте каква писта. Виж аз какво направих. Добре, може да видите по телевизията. Ей!